Откакто съществува моето предаване, хората постоянно ме упрекват. Имам куче, имам куче, имам куче, имам куче. Пич, направи нещо за котки, направи нещо за котки. Всеки път ми се налага да им се оправдавам. Хора, аз не разбирам от котки. Доживях и ти ще си първият човек, който ще ви каже, какво е това? Кажи ми, че е за котки. За котки, да. Това е трева за котки. Тревата помага за чистене на космените топки. Така? Тъй като котката се мие, почти целият ден се облизва и тя поглъща много косми. Космите не може да... Не го виждали? Ги... Как повръщат котенците, да. Съм го виждал, да. Ами, общо взето помага им. Им помага да се почистят... Да почистят космените топки, да. Да. Откъде я взе? Това ми прича на тревичка от някой футболен стадион. Английски най-вероятно, защото виж коя е зеленка, равна и хубава. Най-вероятно ти я правиш. Да, тревата аз я отглеждам. Това е ечемик, овес и пшеница. Ох, много интересно. Сега аз малко подразбрах, че ти си правиш абсолютно всичко, което съществува. Да, абсолютно всичко. Тръгнал съм. Идеята ми дойде от Чичко Тревичко. Да. Дълги години, нали, Чичко Тревичко произвеждах, както са таралежите, нали. Те са с райграс обаче, тъй като тия листа излизат дебели, не могат да минат през чорапчето. Ясно. И от клиенти слушам, че хората купуват Чичко Тревичко заради животни, заради котките да пасат. Да, аз също съм имал Чичко Тревичко, ама него не можах да го отгледам, защото интересно е, че и тревата не се гледа толкова лесно, колкото хората си мислят. Да, определено е така, да. А много хубаво е това. Ти ли си ги направил в тия таралежчета? Абсолютно, от нулата. Тази идея отне 5 години. Изгорих две пещи, ги стопих, тъй като керамиката се пече на 1200 градуса и като не сработи пеща на 1600, примерно всичко става на лава вътре. Знаеш, много е интересно, това е чудесно и за подарък, освен че е хендмейд. Дори да нямаш котенце, да. Дори да нямаш кученце, това е един чудесен подарък, когато човек има деца. Дори да няма деца, чудесно е. Толкова си гледаш тревичко. Много, много ти благодаря за това, че най-накрая имаме нещо и за котки. Спрете да му упреквате. Ето, в имам куче, имаме за котки. Благодаря. Много ти благодаря. Значи обикалям го това експо, да. И си мислих, че съм видял всичко. Аз съм сигурен, че не сте видяли всичко. Сега, на баба ми трошията, защото видях на баба ми търличките. Тега. Това е буркан. Това е буркан. С нещо. С нещо, да. Сега, освен че се пише бурканите, има хубава кучешка или вълча муцунка. По-скоро вълча. По-скоро вълча. Да. Умирамо те описвал да ми кажеш какво има в този буркан. Веднага ти казвам какво има в този буркан и точно това е идеята, която ти каза на баба ми трошията. В началото ние мислихме да направим сготвена храна с истински продукти. С чисто месо, свежо месо, зеленчуци и малко въглехидрат. И дойде идеята... Чакай сега, разбирам, че всичко е явно точно дозирано, щом така ми го изброяваш в такъв ред. Всичко е дозирано, да. Всичко е... Добре, добре, вървим в правилна посока. Рецептите ги разработваме от 4 години и вече най-накрая стигнахме до рецепта, която ние знаем, че тя е балансирана и е подходяща за доброто хранене на нашите домашни любимци, в случая кучетата. И е в буркан. И е в буркан. Идеята дойде от там. Едно време, сега ние не сме първа младост, едно време в мазите си имахме буркани и пълни с месо. Да. И това беше идеята. Не искахме да направим една сготвена храна, обаче чувахме как да я консервираме. Ако я сложим в консерва, щяхме да станем като всички останали производители. Така. Първо, че ти не можеш да видиш вътре какво е съдържанието на консервата. Освен като отвориш, като отвориш, вече виждаш, само тогава може да е късно. Първо тогава и след тогава да я отвориш. Приятели, които отиват и почват така да класат консервите, за да разберат каква е консистенцията вътре.
Идеята е да го погледнеш и малко да те върне назад във времето, да създаде някаква носталгия в тебе, да сетиш за бурканите на баба и да знаеш това. Аз с това дойдох, викам сад, не мога да има трошия тук, да знаеш, не знам, че ще кръмна. Трошия не, но продукта е наистина истински продукт, с истински продукт се прави и е, смея да кажа, че... Аз извинявай, че те прекъсвам, но аз тук виждам крах. Консервиран грах, виждам месо, виждам ориз, виждам морков. Да, има и тиквичка, има и ябълка. Това не го виждам. Които са се развалили, да. А така ми реши, че ми дадат човек на кът ми лигите, аз не знам как се правим да продължи интервюто. То може би не е редно да го казваме, да и нямам как да го сложим на етикет, защото е противозаконно, но продуктите, които ползваме, са годни за човешка консумация. Мисля, ползваме доставчици, които доставят месата и зеленчуците на ресторанти и на хотели. Ние ползваме продукти, годни за човешка консумация. Виждам, че етикетите са ви супер. Явно сте вложили доста, не е просто да, абе, купихме от един... Ами не, не, не. От ромски происход 10 касетки буркани и се чудихме с какво ги напълним. Тука... Явно доста е вложено в това, едно като идея, че е много хубаво. Второ, че да, изглежда и самата капачка е направена. Да. Идеята на цялата това нещо е, тъй като ние сме си кучкари от 100 години, обичаме много животните, просто искахме, не просто искахме да създадем продукт, първо искахме то да бъде различен от всички останали, и то ние осъдахме с любов за нашите домашни родици. Добре, благодаря много ти. Много ми беше интересно. Беше ми драго. А и все едно наистина това си е в мазето на баба. Айде пак! Айде пак! Решиш нещо прекрасно, правиш нещо прекрасно. Благодарение на теб много хора се запознаха с това, що е то грумърството. Виждам те на едно уникално място, прекрасно. И те моля да ми разкажеш какво правиш тук. Здравей! Радвам се и аз да те видя. За пореден път се срещаме сред кучета. Мисля, че няма друга опция да се видим. Аз дойдох тук да показвам своите умения, да показвам моите кучета, да разберат малко повече хората това, което се опитвам цял живот да правя, да казваме, що е то груминга и какво представлява това нещо. Него седи от сутринта и гореша целия и... Да го пип. Може да го пипнеш, да. Виж каква вълна е това. Това е едно пипаш килим с овца. Това си е вълната на овца. Хората очакват да е мека козината, тя всъщност трябва да е твърда, за да не пропуска вода. Да. Очудващо, ето ще ви кажа един факт за пуделите, който малко хора знаят. Пуделите всъщност са работни кучета във вода и те, тяхната цел е да влизат във водата и да изкарват птиците вътре, които са отстреляли овците. И всъщност той, излизайки от водата и стръсквайки се, тази козина по никакъв начин не задържа нищо вътре. Въпреки че хората си мислят, че това е просто едно кученце, което стои красиво, те всъщност са работни. Аз съм убеден, че, че тази козина няма как да стане такава без това, което правиш ти в момента. Да, варианта, в който никой нищо не прави с тази козина, тя става една спластена козина, която всъщност не пропуска и въздух до кожата, което е голям проблем. За съжаление, пуделите ги грумираме всяка седмица. При което на мен той, аз от сутринта го правя, но по принцип, когато в салона малко повече бързам, ми отнема около 6 часа за пълната процедура. Wow. И това го правим на седмица-две. Той затова ли си лежи ето по този прекрасен начин, абсолютно спокоен, с муцунката, всичко му е спа процедури за куче. Да, доста често ме питат дали случайно не съм им дала някакви и успокояващи някакви такива неща. Да. Истината е, че тази порода е създадена генетично да бъде ресана, години наред тя продължава да бъде ресана, ресана, ресана и те просто се научават много бързо да лежат и да са си спокойни. Както виждаш, имаме възглавничка за него, легнал си е спокойно. Да, интересно е възглавничка. Да. Предполагам, представяш и тези прекрасни продукти, които са неизменна част от това, което работиш. Задължително. Реално това колко е поддържана козината не зависи само от това колко често го правим, но и това с какво го поддържаме. Какво? В момента представям продуктите на iGroom, които са американска компания, изцяло натурални съставки, нямат SLS и парабени, което вече за мен е почти задължително във всяка една козметика.
Това, което най-много представям върху него, примерно в момента, е спрея за разрезване. Също невероятно честа грешка на хората е да решат без никаква хидратация. И след това, което се случва, всъщност вместо да разресват, те късат козината. Затова ние пръскаме и решат. А това да се къса козината не е много окей? Ами тази козина, която ние отглеждаме, защото ние поделистите го наричаме отглеждане на козина, трябва да израсне с около още 20 см. Вие поделистите сте отделна порода кучкари, това вече съм се убедил, никой не мога да ме разобеди. Поделистите сте нещо съвсем отделно като клас кучкари, така да го кажа. Ти си взимаш подел и знаеш, че взимайки си подел, това нещо е част от това подел. Поделист си е мания, която си изисква толкова много неща, че няма накъде. Абсолютно. Много се радвам, че те видях и тук и че ти отново допринасяш за прекрасното настроение на цялото това събитие, което е супер. Огромно е. Вау. Аз, със съжаление, даже нямам толкова време да разглеждам, но откъсвам се поняга за 5 минути да огледам не нещо да се взема. И 3 часа не стигат дори. Така е, така е. Радвам се, че ще видим пак. Предаването се излъчва с любезното съдействие на нашите партньори.